Здравейте, приятели на риболова! Казвам се Иван Ангелов и съм едно от лицата, което показва неща в нета и лови с фидер. Днес се намираме на язовир близо до Сливен, казва се Капакли. По-късно ще огледате всички забележителности. Това е първото филмче, което правя, искам да започна така, което ще бъде снимано доста по-добре от моите телефони до сега, които представлявах. Зад камерата си имам оператор вече, който ще се справи супер, защото той все пак дълги години е правил това. Филмчето ще може да го гледате в неговия канал, аз ще го пусна по страниците. С бай ми так съм, него си го водех насякъде, просто за да ми помага. Какво ще направим днес? Интересното какво ще бъде на този излет? Интересното днес ще бъде, че ще лова и с кошничка, риболов с кошничка и с метод фидер. Двата различни стила в фидер риболова. Ще ви покажа неща, които не сте виждали, поради проста причина, че до сега не съм показвал, не съм говорил за монтажите от към класическия фидер, класическата кошничка. А всички, които не знаят, моят отбор е републикански шампион предната година, колкото и нескромно да звучи. Значи аз съм най-добрия. Ако няма откъде да го видите от най-добрия, значи нищо не знаете. Така че, какво ще се случи днес? Приготвили сме си различни храни и неща, които след малко ще бъркаме, ще ви покажа. Избрал съм си днес да лова на две дистанции. Едната ще бъде на 65 метра, която ще бъде риболов с кошничка. Там очаквам дълбочината да е около 7-8 метра. Като на кошничката ще използвам жива стръв, предимно бял, пинки и така нататък. А на метода ще лова малко по-навътре на по-голема дистанция. Харесал съм си 95 метра поради проста причина. Не утре, а други ден заминавам за Унгария. Там ще се лови на такава дистанция и искам да си тренирам хвърлянията и точните мятания, премятания и всичко, което е свързано с риболова, което ще го кажем по-късно. На метод фидера на вътрешната дистанция, на по-далечната ще лова основно с пелети, а на по-близката ще лова с храна. Нещата, които съм приготвил, немалка част от вас знаят, че марката S-Max е българска и аз имам участие, като давам различни рецепти и идеи за направата и за продуктите, така че на мен да ми харесат и да са достатъчни за всеки един излет. Другата част от храните са на марката Холдорадо, които са световно известни. Тех изобщо няма какво да ги коментирам, защото са просто прекрасни и ненормални. Ще забъркам два вида храни, пелети и храна, като на по-далечната дистанция ще работя на метод фидера само с пелетки, а на по-къста с храничка. Храните, които съм приготвил, са от марката S-Max. Тя е българска марка и както повечето от вас знаят, аз имам голяма роля в участията на рецепти, в използването, в съотношението кое как, просто за да бъде достатъчно от моя гледна точка в риболова. Марката на Холдорадо няма какво да й правя реклама, тя е световно известна и всеки, който се е докоснал до техни продукти, знае за какво става въпрос. Като Холдорадото, като марка, казвам, може би в света няма по-добре в използването на метод фидер риболов. Приготвил съм различни бустерчета, дипчета, които ще ги забъркаме. Надявам се да ви бъде интересно, защото имам много питания постоянно. Храните нещата, има хора, които казват, абе, тая храна не се прави така, не се прави така, не се прави така, не ми се получава. Казвам ви от сега, най-лесният вариант. Когато бъркате някаква храна, пелет или каквото и да бъркате, винаги добавяйте по малко вода, за да може да го увлажните така, както трябва. По малко. Защото когато преувлажните дадено нещо, после не се получават. Сега, най-интересното. Първо пелетите. Ето ви пелетки. Моята любима марка, имам един кашон, отивам с тях в Унгария да видя какви ще бъдат резултатите. Значи, те са 2 мм, като аромат Red Fish и чили. Мен ми е много любим, поради проста причина, че бат Сунай Сабириев ги прави така, че да има доста химия в тях и не слагам много ненужни неща, като най-важното за тях, поне за мен, за пелетите, е
начина на приготвяне. Когато ги приготвите правилно, те ще могат да ви дадат добър резултат. Днешният язовир е с големи дълбочини, 7, 8, 10 метра, което означава, че трябва да ги направя леко по-влажни, за да могат да изкарат. 2 пакета сухи, директно наливам бустер в тях, защото първото увлажнение е най-важно. Бустера е доста гъстичък, затова ще ми трябва вода. Така, сипвам им малко вода, която пак показвам не е много. Забърквам пелетките, така че да се умешат всичките. Вижте каква хубава химия, какви ми стават ръцете. Водата не е много. Пак казвам, забърквам така и докато приготвяме, ще ги оставим да дръпнат. По този начин им добавям по малко вода, но отначало слагам бустера, за да може в сърцето на пелетката първото нещо, което дърпа, да бъде от бустера. И когато подам във водата, понеже този модел, тези са супер пушещи бустери. Сега да видим дали се вижда, тук да капнем малко. Сега обяснявам. Когато пелетката се напие първично с този бустер, след като я ползвате след 20-30 минути, тя пуска един такъв зелен облак, който става много хубав и съответно търсиме резултат към рибите. Ето едно бустерче. Така, мали, чакай да си под другото, защото другото пуши. Как хубаво се вижда. Не знам колко се вижда. Да не ти направим камерата. Сега ще направим и 2 пакета хранички. Пелетките са тука, чакат, на тях им трябва 20-30 минути. Интересното е, забравих да спомена за язовира, сутринта и в момента, в който се случва това нещо, е около 5-6 градуса, което означава, че с храните и нещата ще им трябва малко повече време. Затова обичайно в предишните филмчета сте виждали, аз си подготвям нещата вкъщи предния ден, защото ми умряха ръцете от студ и си е студено. Така, сега да сложим една храна. Храните, които ще направиме, всичко правя в отделни порцийки, поради проста причина, че искам да опитам от всичко. На Холдорадо, за мен лично, това им е най-силната серия Legend. Те тази година пуснаха нова опаковка, иначе бяха са стари. Храните са, не знам, около 10 варианта ли имат. Не мога дори да ви кажа всички, но знам, че храната е точно за метод. Финно структурна, с малки пелетки и с различни цветове и неща. Това е продукт, който е 2023 година. Той Доме Габор го рекламираше. Кивито, като аромат и като вкус. Значи аромат на храна и на пелети на пазара в света с вкус на киви не може да намерите, освен в неговата марка. Не знам как е, но за мен е доста интересно и различно. Храна, директно водичка. Понеже е сладка храна, ще изложа малко от бустерчето на S-Max, обаче това е ягодка. Така, и тя доста гъстичка. Другото интересно нещо, къде ми отиде, я ми дай онова шенце. Сега, понеже са гъсти тези бустери, той Бацуни ги направи доста гъсти. Сипваме малко вода. Сипвам директно вътре. Айде. Да. И сега ще си го разбия. Аз си нося едно такова шишенце, за да станат по-лесно нещата. Иначе, за да изсипа. Захранката я бъркаме. Много е важно, изглежда отвратително, много е важно да имате такова нещо за работа. Казва се сито. Храната задължително ще мине през ситото, защото иначе ще стане отвратително. Така, знаеш как хубаво мириш. Да. Малко май я преувлажних, ама тя ще дръпне, ще я прекараме през ситото. Добре.
Сега, чакай тук да сложиме. Тук ще сложиме тази храна. Я избрах като вариант кивито, а това е сепия. Червена захранка, финна. Тази си я избрах сега за състезанието в Унгария, да я ползвам нея като финна храна и като пелети. Пак червени цветове и двете. На нея ще сложа малко лют калмар. Малко. Тя помежду другото и тя се води пикантна. Че тук права абсолютно ми станаха ръцете на смрад. Бай ми так, Яна, дай малко водичка тук в това. Напълни. Идеална. Това ще бъде нашата нова храна, която ще направим. Аз пусках няколко клипчета. Много ситно и финно смляна с различни вкусове. Така, малко водичка. Аз предполагам, че на тази сложих даже малко. Пак казвам, докато си оправям въдиците, ще мине поне 20-30 минути и след това ще се върнем, за да видите пелетите и нещата, какво се случва. Ще си разделиме с Митко храната за работа. Пак казвам, на вътрешната дистанция ще ползвам само пелети. На по-близката храничка, заради това, че ще работя с кошничка, с фидер кошничка. Като мисля, че едно от най-интересните неща ще бъде да ви покажа монтажа, как аз си го правя на кошничката. И ще видим какъв резултат ще имаме. Ето как изглежда първоначално. Тя ще изсъхне много, но е много готино, защото е много финна. Тя няма никакви пелети, никакви по-едри частици, докато тази, нищо че изглежда така, тя ще дръпне. Тя има микро пелетки и по-едри частици. Измивам се и продължаваме. Взех си въдицата, с която захранвам. Сложил съм едно олово отпред. Случайно ако се закачи, то да се къса. Никога не слагам методи и неща. Измервам си дистанцията на колчетата и хвърлям вътре, за да сложа на въдицата два клипса. Едната дистанция ще бъде 65, дето ще храна, другата е 95, както казах. Интересното е, че ето един мит в фидер риболова. За колко време потъва едно улово, колко секунди, колко метра е. Сега, има мит в България се води, защото аз от години като усещане виждах, че нещо не ми се получават правилно нещата. Грамажа на уловото и това за колко време потъва, какво е разстоянието. В момента си измервам дистанцията с 70 грамово улово. Обаче, най-хубавото нещо, което е правено за дистанция и за усещане на Холдорадо 2023 година, това се казва Deeper Sonar. Deep Sonar, не знам дали се вижда там. Батсуни ги продава. Не са ефтини. Това нещо е създадено от хора, които са снимали подводни кадри, ходили са, изследвали са дистанция за мерване, за да могат да го продадат по този начин като продукт. И какво пише на описанието? Това нещо потъва 1 секунда 1 метър. 1 секунда 1 метър. Което означава, че като хвърлите с часовник или с най-малкото с ваше броене, не 1, 2, 3, 4, 5, а секунди, 1, 2, 3, може да разберете колко е дълбоко. Интересен е факта, че тук са наредени 8 шайби и когато го отвинтиш, то е с винт, маха се, махаш половината, 4 шайби и му дават, че една секунда потъва половин метър. На половината тежестта на цялото нещо е 50 грама. Така че този мит, дето е 30 грама, 1 секунда, 1 метър, някакси не ми се получава, при положение, че това има супер крушовидна форма, куршумовидна, куршум, лети много хубаво и потъва много бързо. И е 50 грама и потъва
1 секунда 1 метър. Ето, имате си вирбели, имате си абсолютно всичко е направено. Не знам кой как си мери дистанцията, аз си меря с тези, а преди си мерех с уловата, които са 70 грама, защото всички казваха 1 секунда 30 грамово улово. 30 грамово улово не потъва 1 секунда 1 метър. Така, замервам си дистанцията, след което ще си нареда въдиците. Ще изкарам 2-3 въдици, които да са подходящи за този риболов. Едната ще бъде за кошничка, ще ви я покажа по-късно. Тя е 3,60 въдица, която е много лайт да лова с кошнички 20-30-40 грама за тази дистанция. 65 метра са ми предостатъчни. Другите въдици ще бъдат малко по-хевита. Те са си хеви. Всичките въдици и макари са ми от марката на Доме Габор и съм много доволен, защото те са голцерите, наистина едни бижута в риболова. Аз пак казвам, до сега не можех да си го позволя това. Получих официално спонсорство, зареждане и съм много доволен, че мога да ползвам тези неща, защото те ми дават наистина голямо предимство. Така че продължавам с разопаковането. Друго, това го изключваме, да не да щупим нещо. Друго интересно. Храната минаха са 15 минутки, 20. Вижте пелетите, помните ли как изглеждаха? Те са почти готови. Да, но искат още едно увлажнение и още едно увлажнение и още едно. Докато си разпълвам въдичките, стават чудесни, за да не направя така, че нещата да отидат по дяволите. Всяко следващо увлажнение си го правя с пулверизатора, за да слагам количество по-малко. Малко на пелетите. Така. Защото поне още 2 пъти ще им направя такова увлажнение, докато станат на усещане така, че да ми харесат, да са лепкави и отделно, пак казвам, ще ловим на по-голяма дълбочина, да са малко по-лепкави в този случай. Ако лова на водоеми, където дълбочината е 2-3 метра, бих ги увлажнил още един път и може би съвсем малко накрая и край, за да станат по-сухички, да се отварят по-бързо. Тази храна, нищо, че сложих толкова вода, тя е почти изцяло суха. Тази изглеждаше като каша, но сега като я мина през ситото, тя ще стане перфектна. Вижте колко хубаво става. Ето. Само да разопаковам въдиците, ще я мина през сито и когато сме готови и съм наредил всичко, ще ви покажа пак, защото е интересно. Вада големата Берта. С тази въдица може би ще ми потрябва днес и заради това по-добре да изкарам, че ще ме мързи после. Разпънахме сергията, въдичките. Една съм оставил за захранване, една въдичка за кошничка, една за метод и една без клипс. Ако нямам риболов никъде, да търся къде е по-навътре, по-близо, да търся риби. Най-интересното, което мисля, че ще бъде за вас днес е да ви покажа монтажа на кошничка. Монтажа на кошничка ми представлява следното нещо. Въдичката е 3,60 с макара 5000, серия Gold на Team Feeder. Не че се хвала, но са мега готини, аз ги имам. Плетено влакно, което завършва с шок лидер. Шок лидера ми е около... Най-добрия шок е 1,5 м размера на въдицата. В моя случай от 3,61 път и половина е към 5,40, 5,50. Аз някъде може би съм сложил 6 метра шок лидер, който е 0,22. Шок лидера, даже чакайте да видя, може би имам да покажа, да. Шок лидера не ми е специален шок, ами е монофилно влакно, 0,22, просто размера е добър.
Какво искам да направя? Когато ловите на кошничка, най-важното е монтажа да е така, че да сте сигурни, когато хвърлите, да нямате заплитане. Да е възможно най-опростен и най-лек, за да има най-голям резултат. Кошничката я използваме в много голяма част на спокойни водоеми, но тя е много силно оръжие и за водоеми с силно течение, докато метода на река, примерно, или на водоеми с силно течение, няма как да го ползвате. Много трудно ще получи резултат. Сега, монтажа какво правя? Ето ми шок лидера. Шок лидер и плетеното влакно съм ги вързал с възел, възели за шок лидери, колкото искате, да не ви споменавам. Слагам един вирбел, който ще се движи свободно по линията, за да може... Интересната част, ще ви покажа монтаж, който не е нещо мега скришно. В България има една тенденция така, особено тези в класически лидер. Всеки си крие монтажите и не ги показва, все едно е някакво големо нещо. Аз ще ви покажа монтаж, който предната година станах републикански шампион. Ако ви харесва, го ползвайте. Ако не, няма проблем, но да знаете, това е моя начин, както аз го правя. Сложил съм едно вирбелче. След вирбелчето, интересната част тук е това, че ползвам едни много специфични стопери, които в момента ги продава марката Креста. Тези стоперчета са ето такива, за да влиза тук едни вирбелчета, задържам. Така, интересното какво правя аз? Най-горната част я изрезам с една ножичка, защото тя ми е ненужна. И ще видите по-късно защо. С игла за шаранджийска игла нанизвам стопера на влакното. Много е студено, всичко става супер трудно и както какво викаше комшийката, с плюнка всичко става. Тъй. Нанизвам си стоперчето на линията. Хоп. Тъй. Вирбелчето, защо го стопера защо го отрязах? Вирбела, който идва, ще се спира по този начин, отреза на секцията, за да може да ми изнася монтажа на страни. Сега ще видите как се получава. А бай ми так хвана риба, докато аз обяснявам. Тъй. Сега, специфичната част на този монтаж моя е този вирбел, този стопер, който слагам и начина, по който го слагам. И сега ще ви покажа защо. Сега, другата интересна част са тези бързи връзки. Не знам оператора дали ще може да ги снима, не мърдам. Тези бързи връзки, които се продават от много фирми, но само една марка е с такава ромбовидна форма отгоре. Това е идеята, за да мога, когато направя възела тук, този стопер да влезе, да покрие възела и да се спре в металната част. По този начин ще се образува 90 градуса и ще ми изнесе монтажа в страни. Сега връзвам го и ще ви покажа какво се случва. Предполагам, че след като го видят, доста хора ще започват да го използват, просто защото е наистина ефикасно, красиво. Не, ще имаме и по-големи. Вързах основната линия към тази бърза връзка с едно възелче и сега интересната част, която иска да ви покажа, наплюнчвам линията, за да може този стопер, който е такава форма, да влезе върху цялата ми връзка, което се получава, чакай да отрежа тук
влакното да ви покажа какво се получава в близък план. Ето това, не мърдам. Дано да се вижда хубаво, защото това е най-важната част. Стоперчето е влязло и се спира в бързата връзка. По този начин съм скрил възела, а отделно, когато дойде вирбела с кошничката, то отива и се изнася на 90 градуса. Ето, тук ще ми бъде кошничката. Сега ще сложа една кошница, за да може да виждате. Ето. Ето го и монтажа как изглежда. Сега, другото интересно нещо е, следващото нещо е, че на бързата връзка тук може да си пускате директен повод с кука. Закачвате го просто и хвърляте. Също добро решение е, когато ползвате примерно фидер гъм. Аз ще ви покажа фидер гъма как съм го направил. Отварям кутията, имам фидер гъмове, които са по 20 см приготвени вкъщи. Те представляват ето така, от двете страни две клубчета. Две клубчета и просто от едната страна едното клубче го закачвам на бързата връзка, а другото си закачвам повода. Ще ви покажа цялото как седи, защото това е хубавата част. Бързата връзка, когато я поставите правилно и красиво, ето как изглежда кошничката с бързата връзка и с фидер гъма. Ето това ми е монтажа. И когато се образува това нещо, няма как да получа оплитания. Ето, свободно движещи и тук просто слагам повод. Това беше интересното за монтажа. Другата въдица е с метод. Пак съм казвал, предимство са тези методи. Вие сте виждали където ги ползвам. На Холдорадо Дарта летат далече, точно лесно се хвърля. Това са въдиците, които ще рибувам днес. Нека да си направя нещата, да захрана и ще видим резултати по. Какъв зелен облак, като я изплескам горе, дига зеленичко. Пет кошнички, махнах единия клипс, за да може да остане по-далечния. Сега прибирам и почваме да храним на 95 метра. Гледай как хубаво добре изглеждат тия кошници, ами так. Зеленото с това. Гледай, някой ще казва, това е бати. Тука няма как да не те разкрият с какво фащаш. Вада и сега ще хвърля. Имам интересно показване за метода за нанизване за една минутка. Тука. Аре бе! Първата въдичка, която ще я пусна, е метод фидера в по-далечната дистанция. Като интересната част е да ви покажа, нали, все пак метода, бърза връзка, кукичка с стоперче. Днес ще ловиме изцяло с топчетата на S-Max. Имах запитвания понета, много са меки, не мога да ги пробия, падат ми лесно от куката. Сега ще ви покажа как се прави. Интересното е, че топчетата, обяснявам ви, за да знаете, продуктите са меки, защото са пресни. Това е като пресен хляб, когато го вземеш от
от фурната, той е много мек. Топчетата ги правят и пристигат при нас за една седмица. Продукта като минат примерно 2-3 месеца, те ще станат леко по-твърди, но понеже са меки, правите ги последния начин. Правите си монтаж. Монтажите за мед отбиват с ластиче, с игличка, с стоперче, с каквото искате. Аз съм ги направил с, това се казват quick стопове. Ето, да се вижда, което означава, че с иглата пробивам топчето с quick стопа. Ето, тук имам една игличка. Мушкам иглата вътре, тя е остра, минавам топченцето с иглата през него. По този начин то не се цепи, не се пука. Вада иглата и стопера от другата страна застава. Не знам колко добре се вижда. По този начин с едно топче може да хванете дори 10 риби, то няма как да падне. Нищо, че са по-меки. А това, че са по-меки топчетата, вие преди вярвайте. Винаги си проверявате монтажа как седи, чакай да видя. Ето, перфектно. Ето тук ще пусна да се вижда пред камерата, не знам. Проверявайте монтажа, куката да ви утежнява топчето, да не отива далече над водата. Ето как ми седи монтажа. Куката ми е на дъното, топченцето плува, обаче куката го е отежнила. Това ви е най-важното нещо, за да направите презентацията на метода. Тъй, сега да изкараме. Изкарвам голямата форма, за да вкарвам повече храна. Ето, как ще изглежда метода вътре в нея. Тези влизат. Какво правя? Слагам един ред пелети, малко пелетки. Първо пелетки слагам. Слагам бустер върху пелетките. Ето, не знам дали се вижда. Слагам топчето и слагам още пелети. Слагам метода, затискам го, вадиме. Всичко стана в... Много хубаво мирише това киви в зеленичко. Чакайте, че съм се направил на смрад. Топчето ми е леко отстрани, ама няма никакво значение. Заредил съм си метода и си хвърлям. Затегам аванса. Клипсирам.
На къста дистанция на кошничката може на всяко хвърляне да хващаш. Предполагам, че е червеноперка, не се дърпа много. Да, бабушки червеноперки, разкош, гледай какви рибки. Бати кефа. Но най-важното, както показах по-рано, монтажа, да не се оплита, да сте сигурни, че може да хвърляте на такава дистанция и че ще ловите от такава дистанция. Да. Същата работа. Искам да хванеш ето тази презентация на стръв. Как хубаво съм направил с бързия стопер, бързата връзка. Косъма ми е максимално къс до куката, за да избегна всякакви фитки. Да. Чакай сега да видим. Хоп. Хоп. Така и така. Ето. Ето. Да го заредиме. В по-студените дни, месеци и време винаги по оферта си е живата стръв и то да я нанижите така, че да работи живата стръв. Просто да има някакво движение. Ето кошничка. Ето тук, сега ще махнем водорасълчетата, които са се образували някъде и си хвърляме. Тан. И пускаме. На близкото петно имам доста бързи индикации. Даже още на пропадане там го измерихме, че е към 8 метра. Използвам най-финната храна, която се води шаран за шаран, но в водоема има и доста червеноперка, амурчета хванахме. В смисъл влияе добре финната структура на тая храна. На метода навътре нямам за сега бутане, което означава, че правя 2 прехвърляния там, където съм хранил. И щом нямам, взимам другата въдица, която е без клипс, и ще влеземе малко по-навътре, и по-навътре, или по-наляво, по-надясно, докато получиме някъде индикация. Получа ли взимане на риба, слагам клипса и хвърлям пак. Ако хвана втора риба, задължително отивам и си измервам какво ми е разстоянието, значи е добро попадение някъде, щом съм хванал една и още една поредни, значи не са случайни. Една случайна, добре, но 2 не. И измервам си дистанцията и ако е наложително, почваме да ловим на 70, на 120, на 115, където ми е показало, че има индикация на живот. Така че, където захраних тук, пак имам 8 метра, добре се получават нещата, има рибки, на другата дистанция не, като нашата цел е днес да ви покажа как лова и с метод и с фидер. Другото готино нещо е на това да ползвате винаги двата стила на риболов е, че за всеки сезон и за всеки даден водоем единия стил винаги има предимство. Дали е метода или дали е кошничката, зависи от времето, от дистанцията, от наличието на популация на риба. Много хора ме питат по чата, ама тук хода, хвърлям, нямам никаква индикация, примерно на 8 метра на метод. Ами добре, пробвай го същото с жива стръв с кошничка. Ако не лови винаги на 8 метра, лови, това са различните термоклинове, лови на 6 метра, лови на 5 метра, лови на 4 метра. Докато намериш къде е рибата и какво се случва.
Никога не си представяйте да хвърлите въдицата и да седите да си почивате. Това не е фидер риболов. Ето вижте какво ми прави въдичката. Красота, оставам я, за да ми видите върха. Дано лявата въдица. Чакай леко да я натегна. Гледай. Ето, това е червеноперка. Тя кълве така. Сега ще изчакаме да ми бутне хубаво въдицата. Ето, бам, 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 хоп. И си я хващам. Фидер риболова е риболов, който не хвърляш въдицата и седиш, а винаги има какво да правиш. Прехвърляш, местиш, мислиш. Точно заради това и толкова ме е впечатлил преди години и се занимавам и ми харесва като хоби. Заради това, че като отида на риболов, аз не е да хвърля на въдица и да си бъркам в носа, а винаги търсиш варианти. А когато търсиш варианти да правиш нещо, тогава ставаш много по-добър. Ето я. Хоп! Както ви казах. А тези за кошничката и за спортните риболовци са убийствено предизвикателство. Те ги обожават просто. Да не говорим, че тази тук повечето са с такъв хубав размер. Така че пробвам след малко царевичка, дори на кошничката мога да сложа пелетка да нанижа, на куката да пробвам, силиконова царевичка да нанижа да пробвам. Това са варианти. Значи на дистанцията, която захраних на метода, имам 2 прехвърляния, нямам индикации. Аз седа по 5-6 минути, не повече 7, което означава, че махам тази въдица, взимам другата и почваме да работиме без клипс напред, назад, наляво, надясно, да видим какво ще случи. И ако не, от време на време ще си проверявам захраненото място, където е, така че нищо не губа. На кошничката ще е брутално, така могат да се ловят постоянно. Чакай да видя, те са такива дръбосъчки, обаче те е супер кеф от голяма дистанция да ловиш дребни риби пипкави. Е ужасно удоволствие да ти кълве. Меми кълве фактически само можеш да прехвърлиме, да не спираш меми кълве на 20 секунди, на 30 секунди. В смисъл мога да ги лова. Предполагам, че мога да си направя нещата и да ги лова доста по-близо като дистанция, но съм заклипсил. Там идеята не е да хванеме много, а да хвана нещо и да ми се случва нещо с фидера, да хвърлям и да си вада и да направим готино филмче. Това е. Аз така бавничко да мога да се вижда кръстички. Даже и шарани да не хващаме. Тези като ги подпукаш е бати кефа. Няма, това е ужасно удоволствие с Silverfish, малки рибки, с мека въдица, с тънки тъкъми. Си е кеф. Добре, само че да пробваме и на по-къста, не знам, да изкарам още една, имам въдица, да пробваме метод, знам ли. За тези шарани къде са? И по-едричка. Е сигурно по 100 грама, там да е 150. Не. Ето, чихуа. Ами как бе? Познах. Ето, кръста. Бам.
бам. Да, то няма как. Сега ще махна тази. Първо ще хвърля. Айде, скъсам си куката. Чакай, тая едната е такова. Идвам. Сега ще дойда. Има прак тук. Добре. Коя отляво, коя отдясно? Има и тази, която си избере, да си по-близо. Да. Двоен рън. Таче. Да. Горе върха си му е бал майката ти, не си обърнал внимание. Не, знам го. Капни му малко лепилце. Имаме двоен рън. Шаранчетата са спортни, много готини. Хоп-хоп, каропоп. Уху! Цак! Така снимка за корица става ли? На по-близката. Фащай го за врата и... Чай ти погледна въдицата, защото това не е... Да ти погледна въдицата, това не е добра. И мисля, че куката ти се е отворила тук. Трябва да я погледнеш. Таче. Въдици да седиш. Предполагам, ще е по-резултатно, обаче. Аре бе, тия шаранчета трябва да дойдат. Значи тук лятото мога ги увиш на 10-20 метра на пувка, като... Този хванала дългоре като вашите шаранчета. Да. Ето е информатика ще се. Имаш ли? Ето. Един шаран чакам да натисне. Хоп. Не ме остави да си изям закуската. Ако не съм закачил някъде, това е хубава риба. Чай да стана. Откачих я. С малка кука съм. Явно не съм я закачил добре. Трябваше да си примера, това е въдицата без клипс, но нищо. Това беше хубав шаран. Да хванеме шаране. И ние ще хванеме шаране. Тук как хубаво се напъва. Това ще е малко по-голямо от набайми так шаранчетата. Лошото е, че сложих тънък повод. Ама ще пробвам да го дигна, че тук имах някъде прак. Одеве ми удари хубава рибка и я откачих, беше хубава и усетих, за което съжалявам. Това е към килце и половина. Даже имам и такова. Може да го измерим после да видите. Тук са много борбени рибките, което е готино. Къде съм закачил? Или сега вече не съм?
Добре. Няма. Имаме го извадено. Даже ще го без кепа. Ето така. За да се снима. За снимката. Точно. О, така напръска има хубаво. Кило и половина е много. По-малко е. Красотичка. Да. Тя плува във всеки посоки, където се иска. Няма никакво значение, нали? Шаранчета са. Мисли да не каракудали. Мен това ми трябваше, да видя къде са, да видя къде е дистанцията. Водичка е много по-готина, защото тя е по-тънка, по-мека. И нали видя, сложих малко по-голяма кука, за да не ги откачвам, но е без контра. Така че ще видим какво се случва. Повече от тия малките, да, 1 кило отгоре, където ги хващах, толкова предполагам, че е 2-2,5. Не е голяма. Там от началото оная беше голяма, дето и откачих. Тя и тръгна като голяма.
Оп, и другата ли е? Да. Снимаш ли Ванката какво ги прави с по две въдици? Затова не е хубаво да риболувате с два фидера, защото като направите двоен рън, и какво се случва? Тадан! Сега. Правилно, ако ги дигнеш, ще може, за да не счупиш кепа. Един бебешор, хванат, класически, красиво. Сега в момента, докато прехвърлях, имах двоен рън, вада, оставам и вада другата, която е с контра, рибка, за да направиме кадър за двоен рън, нищо, че не се вижда. Ето част от резултата, понеже е още раничко за края на нашия излет. Да направим снимки. Ние с бами так ще продължим да риболуваме. Както виждате, нещата, които ви показвам, могат да имат резултат, ако ги направите правилно. И се надявам да сте научили интересни и полезни неща от нас. И заповядайте на този прекрасен водоем, защото той наистина си заслужава. Има доста риба като популация, като видове. И така, абонирайте се на Добата за канала, задължително, защото той занапред ще снима други неща, които ще правиме. А за мен е ужасно приятно и лесно това нещо да ме снима професионалист, аз да не се занимавам с неща, просто да си лова. Така че, ако искате да гледате и други неща, бами так, ако иска да каже нещо, той само се кефеше днес. Да. Прибиме с шарани, докато аз обяснявам и говоря, но това е положението. Това беше от нас. Дано да ви е харесало, да било забавно. До нови срещи. Чао! До нови срещи. Чао!